гърба на поканата от президента за приема на 24 май. Няма да ходя там. Този път не. Не е протест, нито демонстрация. Не и заради престараването на охраната. Към държавата не изпитвам нито гняв, нито срам, нито пък това е някаква анархическа декларация. Не и заради това, че там ще бъдат 5 министри, прочели общо около 12 книги. Както и един издател, който печата боклуците на Европа. Не и защото ще видя как по майонезени писти се спускат с чинии в ръце, с проточени лиги, шумни учителки, тихи дарителки, шопи без сопи, профани, хулигани, глигани, таланти, фабриканти, педанти, оратори, агитатори, въздухоплаватели, писатели, въоръжени стражи и прочие септемврийски персонажи. Няма да ходя там. Не защото ще къмжи от лакеи, не заради тълпите от гении надзърнали в нищото, не от ужас пред гледката един народ без език. Не защото цялата азбука ще онемее, всички букви и звукове ще откажат да дишат и между масите ще се лута един безпризорен вик. Ще се остана тук. Без патос. Без вълнение. Доброволно ще заприличам на непотребна камбана. Просто трябва да завърши това стихотворение и да чакам следващата покана.